Здравейте! Добре дошли в Моноглосия и урок 12, последния урок, the last lesson, на ниво А2 по български. Да продължим. Okay, now you had to complete the sentences with the verbs in the past simple tense in the correct form. Вчера Надя отиде на екскурзия. So that's the example. Гостите пристигнаха на летището преди 2 часа. Снощи аз закъснях за срещата с приятелката ми. Миналата седмица ние се върнахме от Бургас. Тази сутрин ти пи ли сок? You ask Stefan this Yeah. regularly. Okay, now you had to complete some sentences with verbs in the present perfect. Sure. Аз отдавна не съм ходил на опера. И аз. Същото. Адриана много пъти ми е помагала в трудни моменти. Може би брат ми и семейството му вече са пристигнали от Франция. Тя още не е приготвила гаража си. Гаража си? Друга френска дума? Багажа си. In my head's like it's French, but yeah, the wrong one. Багажа си. Той никога не е ял суши. Вие отдавна не сте идвали на гости. Alright. Now you have to underline the correct form, either the past simple or the present perfect. Sure. Вчера отидох на работа с метро. Някога ходил ли си на круиз? Yeah, so from time to, yeah, have you ever, like it's the, okay. До сега не съм правил баница. Yes. Аз каквото и да готвя, става баница. Децата сигурно не са станали още. В петък вечерта бяхме на гости. Тя още не е купила храна за кучето. Миналата година пътувахме за Канада. Отдавна не видях, извинявам се, отдавна не съм виждал леля си. Нормално, нямаш леля. Да. Много пъти съм се връщал от работа с такси. Taxi is, you know, like fines. It's not taxes. Taxes is данъци, but it's fines. I see. Снощи пристигнах от Москва. Вероятно баща ми е забравил телефона си вкъщи. Миналата
Миналия уикенд взех билетите за театър от Васил. Okay, now something a bit more relaxing. Let's ask you some questions. В кои страни си пътувал? Съм сигурен. Кажи няколко. Няколко. Пътувал съм в Ирландия. Добре. The UK was pretty... Обединеното кралство или Англия? Англия. Пътувал в Франция. Пътувал съм в Франция. Всякъде горе. Навсякъде в Франция. България. Добре. Сърбия. Добре. Унгария. Грузия. Добре. Япония. Да, и аз. Не, ще отделиш. Да, ще отделиш. Имаш ли най-добър приятел? Може би ти. О, това е много сладко. Как се запозна с най-добрият ти приятел или с най-добрата ти приятелка? Запознах се с моята. Say with her. Yeah. Say with her. Нея. В Англия. Добре. В университет. В университета. Сладко. Къде и какво си работил до сега? Много неща. Къде? В България. Минава мотор. There's a motorbike. В България, Япония и Франция. В България, в Япония и в Франция. Как е call center? В call center. Call center и учител. Добре. Can you ask me this one, but don't do the VA. You can do the T. Срещна ли... Срещнаш... Okay. Have you met? Срещна... Okay, it's not срещали, which will be the plural. Yeah. You should use the singular feminine. Той е срещал, тя е... Срещала. Tell me, have you met? Срещала ли ти? Ти... How do we conjugate to be? Аз съм ти. Си. Срещнала ли... Срещала. Срещала ли ти? Си. Срещала ли си? Срещала ли си известни хора? Разкажи за срещала. За the meeting? Срещата. Добре. Интересен въпрос. Интересно, че ме питаш това. Да, всъщност съм срещала Роби Уилямс. Съвсем случайно. Отидох в Лас Вегас, за да срещна Роби Уилямс. И срещнах Роби Уилямс. Чаках на една опашка. I waited in line. И когато беше мой ред, му казах здрасти и го гушнах. И той каза здрасти и си говорихме малко. И си казахме чао. И той ми благодари, че съм дошла. Срещнала Ник Кейв и беше много по-интересно. Разкажи. Бяха в Брайтън. Добре. Беше в Брайтън? Брайтън, в Англия. Добре. И ходил до морето, как да кажа. Той ходеше около морето? Около морето. И няколко пъти.
Добре. Аз не зна... Не го познаваше? Аз не го познаваше. Аз не го познавах. Аз не го познавах. И правихме... Like, you didn't know who he was, right? Yeah. Not that you didn't recognize him, Yeah, I didn't right? know who he was. Окей, Who не he го was. познавах. Yeah. Не го познавах и ходихме Паралелно? паралелно. Успоредно? Да. Добре. 3 или 4 пъти. Яко. Но не сте си говорили. Не. Добре. Само той е странен човек, голям човек. Висок. Висок човек с мустаци. И Роби е висок. Но не е с мустаци. И това беше всичко за днес. Благодарим, че ни гледахте. Моля, харесайте, лайкнете, абонирайте се, споделете и кажете нещо в коментарите. Само нещо. Само нещо. Ще се видим следващия път. Чао! Чао.